Приказките на Барда Бийдъл е колекция от вълшебни приказки, толкова познати на учениците в Хогвартс, колкото за нас със Спящата красавица и Пепеляшка. Не ви се вярва? Питайте Рон Уизли. Той беше изключително стъписан, че Хари и Хърмайони не бяха чували за Зайка Барабайка, героинята на една от приказките. За пръв път чуваш за приказките на Барда Бийдъл, невярващо повтори Рон. Шегуваш се, нали? Както знае всеки почитател на историите за Хари Потър, из лавиците на библиотеката на Хогвартс се крият най-различни вълнуващи книги. С добавени бележки от Албус Дъмбълдор, Бийдъл е основно четиво за всеки почитател на Хари Потър. А що се отнася до последната история, приказка за тримата братя, ами нека кажем само, че коментарите на професора са особено интригуващи за читателите, които поназнайват малко повече за даровете на смъртта. За добро настроение през деня, чуйте сега няколко особено интригуващи вълшебни приказки.